Сигнал отиваме в Луковит. Там се готви протест. Местните хора твърдят, че редовно са обгазявани от предприятие за преработка на нефтохимикали. Има ли основание недоволството на местните хора? Мартин Георгиев, включваме сега. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Нефтохимикали, това означава преработване на отпадъчни моторни масла. Хората са тук недоволни от Луковит, защото действително във въздуха се усеща лоша и неприятна миризма. Ще кажем след малко позицията на РИОС и за проверките, но първо за този проблем, от колко време генерира, на жената, която ни потърси. Здравейте. Добър ден. Здравейте на зрителите на Нова телевизия. Обърнахме се към вас, тъй като проблемът е от повече от 10 години вече. Толкова сериозен, че виждате, има подкрепа от съгражданите, които са пряко ощетени по някакъв начин. Има хора с дечица, които не могат да пуснат на стадиона да тренират, което е в съседство до този преработвателен завод. Аз говоря от името на спортистите в града, още от времето, в което тренирах лека атлетика на стадиона, преди 10 години. Започна разширяването на завода, като част от силозите им са построени буквално върху лекоатлетическо трасе, което вече е почти неизползваемо. Отделно миризмата, която поглъщат децата всеки ден, е неописуема, тежка и задушлива. Вече не посещавам на стадиона, главно защото имам други ангажименти. Имам детенца на 9 месеца, което също не мога и не бих допуснала да дойде на стадиона, не бих го довела, защото имат немалко доказателства за хора, които са с респираторни заболявания и с проблеми с здравето, свързани пряко с това, че са в обсега на този завод. Добре, този проблем не е от вчера, така разбирам. Абсолютно не е от какво вчера. Какво се случва до този момент вече, тези 10 години? Защо сега така се нагнети напрежението? Подават се сигнали, идват проверки и няма никакви установени нарушения. Проблемът е, че... А си мирише. Мирише много тежко и силно задушливо, като тази миризма е главно след работно време, когато няма никакъв шанс да сезираме институции, проверки, РИОСВ. Няма кой да отреагира. Имате ли комуникация с управата на завода? Аз лично нямам комуникация, но имаме друг съгражданин, който е водил не веднъж връзка с тях и с... Да го питам, какво ви казват? Значи аз не съм водил никога връзка с тях. Да, ще не ги познавам, но водя с гражданите водя комуникация и непрекъснато получавам оплаквания от задушилата миризма. Вие сте представител на местната власт, от общинския съвет, да кажем. Добре, какво прави местната власт в случая? Съветник съм. Да. И? 2013 година общинския съвет продаде част от стадиона на тази фирма, която разшири дейността си и вследствие на това обгазяванията станаха още по-свирепи. Искам да обясня тук за какво става дума. Тук се рециклират масла, при което варене се отделя въздух, но в този въздух има капчици масло. И това са така наречените леки въглеводороди, които отиват. Това е северо-западната част на града. Основно отиват посока града и центъра на града. При което се чувства изключително задушлива миризма. Изключително неприятна миризма, но в същото време тя не може да се види. Тя не се вижда, защото капчиците са толкова фини, че просто са се смесили във въздуха. Както сега не виждате дъжда, така и не виждате капчиците масло, които дишате. Ре, какво правите, освен че излизате вече готови на протестни действия на улица? Освен, че подавате жалби и няма никакъв резултат. Когато се продаде част от стадиона, би казал, че направих всичко възможно. Сезирах тогава областния управител, защото това беше общинска публична собственост. Преди време ходих при вице-премиер Борислав Сандов, който беше и министър в същото време на околната среда. Той е запознат с проблема чрез народния представител Владислав Панев. Ами ето го резултата. Няма никакъв резултат. Нищо не се случва. Добре, значи проблема е, че в урбанизираните територии на населените места не могат да съществуват такива предприятия. Разбирате, има един член 7 от Закона за устройство на територията, който казва, че индустриалните зони са извън урбанизираните територии. А това даже има административен адрес. Това се води на улица Възраждане, централната улица на Луковите. Тук е адреса... Тук вече генезиса на проблема е по-дълбок. Може би трябва да се търси назад преди тези 10 години. Кой на кого продал, защо го продал?
скандал. Стадиона, какво правят цистерни на стадион? Въпроси, които подлежат на едно сериозно разследване. Добре, нека да видим обаче пак отново да се върнем за децата, малките деца, които не могат да тичат на стадиона. Докъде сте готови да стигнете, Луковит? Не само да тичат, имаме отбор по футбол също. Някои от родителите просто не позволяват на децата си да дишат тези вредни емисии и ги спират от правото им да се занимават с някакъв спорт. Готови сме да стигнем до възможно най-високо ниво, до всяка институция, която би ни обърнала внимание реално да вземе някакви адекватни мерки, а не фиктивни проверки, които до момента виждат. Има проверка от регионалната екоинспекция. Ние подадохме запитване до тях. Казаха, че на 20 и 22 април има сигнали и на тази база те проверяват. Имате ли обратна връзка с тях? Нямаме обратна връзка. На нас казват, няма проблем. До този момент всичко е наред. Значи, тези проверки може би са следствие на сигналите, които аз и приятели от града подаваме вече, тъй като наистина миризмата става прекалено силна до рамките на нашите домове. На затворени врати и прозорци вътре не можем да дишаме в къщите си, което е абсолютно недопустимо. При все, че на територията на града, което също за мен е абсурд, нямаме никакъв отговор от тях. А за тези проверки никой дори не се е опитал да се свържа с нас или с жителите или с управата на града, което би ни удовлетворило поне до известна степен да видим, че нещо се задвижва, че някъде някой се интересува има ли развитие и защо продължава да функционира по такъв начин завода. Ние няма да имаме нищо против да работи такъв завод главно заради работните места, но не в рамките на града, където да го дишаме и ние. Или поне да има пречистващи системи. Или поне да има някакви, да, абсолютно системи за пречистване. Доколкото разбираме, пак това не е потвърдена информация, няма в момента необходимите горелки, които да обработват тези отпадни материали. Те просто се излизат в атмосферата ние ги. Това с горелките вие обикновените граждани, вас не ви вълнува. Абсолютно. Така, от регионалната екоинспекция казаха на 20 и 22 април, съответствие с тези сигнали и се извършват проверки, до този момент нищо не е констатирано. Българското законодателство нямало такава клауза лоши миризми. Има фини прахови частици, замърсяване на въздуха и така нататък. Този завод в годините назад, 2014 година, има статистика и глобяван веднъж за изпускане на така вредни емисии, но тази глоба пред съда през 2019 година е паднала. До този момент всичко е чисто. Аз изпомням подобен проблем, може би имаше в Русе, който така се катализира и имаше на обществено недоволство много дълго. Там такъв подобен проблем, мисля, че изяде главата на регионалната екоинспекция и нейната шефка, но за сега всичко е наред. Потърсихме управителят на предприятието, който заяви: и аз живея в този град, всичко е нормално и спокойно, няма да взема отношение. Такава е ситуацията в Луковито. Марти, благодарим ти. Разчитаме все пак, нищо, че служебното правителство основно организира избори. Имаме си министър на околната среда, Петър Димитров. Разчитаме на самосезиране по телевизионен репортаж, преди на тия хора да им писне и да решат примерно да блокират пътя. Ми народно събрание имаме и комисии правят по всякакви теми, и извънредни заседания, нищо, че са във ваканция, не всичко е пачки, подели и какво още в... Трябва и да се диша, буквално. Да, точно така. Трябва и да се диша. Благодарим на Мартин Георгиев. Реклама сега, след нея новините в 9 с Невена Василева.